Всички говорят срещу него. А той какво ще каже? Вице-премиерът Симеон Дянков. И още. Той беше барета от спецчастите в България, но стана полицай в Америка. Очаквайте Стефан Пенчолов. На 4 очи започва сега. Здравейте! Всъщност преди малко си уточнихме, че става дума за Стефан Пенчолов. Така е ударението, така сте свикнали, нали? Обвинявам баща ми за това трудно произносимо име, обаче се гордея с него. Така е, добре дошли в предаването. Разбрахте вероятно и от авторекламите, които звучаха през седмицата. Това е един бивш български милиционер, всъщност барет от спецчастите, който в момента е полицай в Америка. Каква е неговата история, ще разберем след малко. А сега, преди да видим акцентите на седмицата, така както ги видя Мира Иванова, само искам да ви кажа една новина от последните минути. Мисля, че е станало ясно кой издал темата за матурата от Образователното министерство. Подробностите обаче ще ги видите в новините в 19. Една развръзка по явна далавера, двама проговорили и нови раздори по финансовата политика на кабинета. Така изглеждаше последната седмица. Тя започна зле за магистратите с крайно нуждаещи се от имоти по морето роднини. Това е едно безобразие. Тъй го казвам. Това ще го квалифицираме. Дали това безобразие може да доведе до дисциплинарна отговорност и до нещо друго, аз не знам, съмнявам се, честно да ви кажа. Просто тези хора не можеха повече да ръководят своите колеги. В същото време пред медиите проговори популярния като Красьо Черния плевенски бизнесмен. Преди дни той се здоби с обвинение. Нямам такова чувство на човека, преобърнал съдебната система. Имам чувство на човек, който го използваха, за да преобърнат съдебната система. Мисля, че вие много добре знаете. Приключите най-после органи с разследването, аз ви обещавам, че ще излеза в пълната си кръста. Ето, както виждате, облекна съм целия в черно, ходих и на солариум, за да го докарам на Красьо Черния. Да, трудно ми е да влеза в медийния си образ, нали, все още. Другият проговорил. На възпоменателен митинг в Джебел, лидерът на ДПС се обърна към критиците на партията и даде ново обяснение за обществения й образ. И в един момент осъзнаха една много дълбока истина. Ако ДПС е зло, започнаха да мислят: ела зло, че без тебе още има зло. Бъдете убедени. Ние сме най-опитната партия в страната. Аз се радвам, че не ви обичат. Защото това е оценка за това, което сме направили. А пореден министър от квотата на ДПС тръгна към прокуратурата. Нихат Кабил. Не се признавам за виновен във връзка с тези обвинения. Обвинението няма да го коментирам. Като министър съм изпълнявал задачата си много отговорно във връзка с изпълнение на закона за горите. И може би знаете, но аз съм за сега единственият министър, който като действащ такъв се е самосезирал пред главния прокурор във връзка с тези замени. Продължиха словесните престрелки между БСП и ГЕРБ. Георги Пирински атакува финансовата и данъчната политика на кабинета. И вице-премиера Симеон Дянков персонално. Вие като че ли сте чужд, сляп и глух за това, което става в света и продължавате със своята догма. Вие сте заплаха за сигурността на страната. $300,000. Това са много пари. Ги пускат. Има си много и на предавания. Много, постоянно. Има един военен канал, който ние огледаме в чужбина, като сме и така нататък, който няма никаква реклама. Просто военните са решили, няма реклама. Могат да си го позволят. Да, на нас някой път не се е искало да видим реклама. Просто едно се да новини и филми само пускат. Но по принцип много реклами. Там са парите. Не, аз си ядосвам, те всъщност това ни храни. Иначе на мен ми пречи, по принцип. За самото предаване.
Сега започва разговора ни с Стефан Пенчолов. Още веднъж здравейте. Здравейте. Първият ми въпрос е каква е вашата история? Как така една барета от спецчастите в България става полицай в Америка? Какъв е този път? Винаги много съм си обичал работата и съм бил много отдаден на нея. Просто като детска мечта. И служих 4 години в Пловдив. За разочарование на нашите софийски зрители, аз съм от Пловдив. Много съм си обичал работа. Бил съм отдаден, работил съм с много добри хора и от тогава, къде се казва, съм взел маята. И по принцип съм завършил механотехникум, плюс всички останали школи и така нататък. А как решихте да се махнете от България? Много беше интересно, може би така съм по природа създаден. Какво има за следващия хълм и за следващия хълм. И реших да отида в чужбина да видя за какво става въпрос. Първата ми спирка беше Малта. Нямаше виза тогава. Това е преди 20 години. Не беше точно това, което очаквах. Аз изкарах там 3 години с жена ми и заминахме за Южна Африка, където пак се върнах в професията. Бях ръководител на взвод за масови безредици. Точно тогава се случиха първите демократични избори в Южна Африка и взех пряко участие в тях. Беше доста тежко. Поради събитията тогава, много турбулентни събития, нямаше достатъчно полицаи. И моята група, която беше охранителна група, беше прикрепена към Южноафриканската полиция. Стигнах до капитан в тази група. Имах 60 човека и с много тежки неща сме се занимавали, стачки по мини и така нататък. Оказа се, че нищо друго не мога да правя толкова добре, колкото да въдворявам ред, предполагам. И... Човек роден да бъде полицай. Вие го казахте. Аз де. И оттам вземахме за щатите след 5 години и половина в Африка. Благодарение на моята жена, която спечели зелена карта. И аз не бях много сигурен дали ми се ходи в Америка, но отидахме. А там как станахте полицай? Ами... Аз доколкото знам, вие сте единствения българин, който е полицай в Америка. И аз не съм... При това бивш български милиционер. Това не ви обижда, нали? Изобщо, напротив. Сравнявам двата свята. Двата свята. Не съм чувал за друг. Впрочем, имам едно момче в Нью-Йорк, който е местен, роден е там, от родители българи. Не знам нищо. Не, това е друго. Когато така си роден там е друго. Да. Но човек, който е работил тук в българската народна милиция да стане полицай в Америка, как става? Какво човек трябва да направи, за да стане полицай? Не съм го виждал по този начин. Полицейската работа тя е една и съща по целия свят. Зависи човек дали си го има отвътре или не. Както и в България има много готови да се жертват за обществото хора, полицаи, на които аз буквално свалям шапка, защото те работят също в трудни условия. Не станах веднага полицай в Америка. А завършихте ли нещо? Да. Какво? Завършил съм 3 различни вида школи, полицейски академии 2, една в Калифорния, една в щата Уайоминг. Полицейските академии са много трудни в щатите. Първо подбора, селекцията е много трудна. Аз това ще да попитам. Това, че сте работили в българската милиция, не ви ли попречи там? Не, Америка е много свободна страна и дава възможност... Няма предразсъдъци? Никакви предразсъдъци на тая тема и дава възможност на всеки един, който докаже себе си, да работи там, където иска. От колко години сте полицай в Америка? От 10 в 3 различни управления. Искам да подчертая, Америка не е като Европа, национална полиция. Всяка област, всеки щат, всяко кметство си има отделна полиция, които са малко или много независими. Имат си и шерифски отдели, които са на областта, нещо като старото областно управление, както го разбирахме тук. И всички техни бюджети, всички техни законови разпоредби, които са съобразени с законите на щата, си произлизат от даденото кметство. А полицейска държава ли е Америка, така както мнозина у нас предполагат? За мен това е малко определение без особено съдържание. Какво значи полицейска държава? Има ли страх от хората от полицията? Страх да си казват мнението? Страх да се противопоставят на каузи национални, например на войната в Ирак, на тези неща? Абсолютно никой не се Не говоря за кинозвездите и тези, които ги правят тези неща от екрана. Говоря за хората
които живеят в градовете, в селищата? Не, пак подчертавам, Америка е много свободна страна и дори няма такава точка обида на длъжностно лице. Някой, например, може да ми помаха с ръка, не с всички пръсти, аз не мога да му направя нищо. Така ли? Да. Просто това е положението. Или той може да ми наговори един тон обидни думи. След като той не прекрачи правната линия с мен, аз абсолютно нищо не мога да му кажа. Така че американците изобщо не се притесняват да изказват мнението си. При това положение, кого можете да спирате на улицата? Ако не ви помаха с всичките си пръсти или ви обиди? Защото във филмите съм гледала, при такава ситуация полицай го хваща за врата върху капака на колата и бой. Да, в реалния живот на втората минута този полицай ще бъде изгонен. Всичките истории, които стават по филмите, са много хубави да се гледат от дома на дивана с бира и до тук. В реалния свят няма такова нещо. Ние сме абсолютно стрикни към отношенията си с гражданите. Основното да влезе в контакт с гражданин, да спра някой. Какво трябва да е направил, за да спре един полицай човек по пътя? Той трябва да е направил дори най-малкото, което му води до едно така наречено, това е правен термин, основателно подозрение за извършване на нарушение административно или престъпление. Какво може да бъде то? Да прилича на някой сдирван, да речем, или какво? Това е най-малкото. Някой, например, може да има несигурна стъпка и да се набута в движението. Това е вече основание да го спра, защото се явява, че това е пешеходец, който пречи на движението. Той веднага влиза в тия норми. Но аз абсолютно никакво право нямам да спра някой, просто защото не ми е симпатичен или не принадлежи на това място и да му искам документи. Това е нарушаване на правата му автоматично. Тоест, за да поискате документите на някого... Трябва да имам правно основание. Трябва да имате правно основание. Някакво съмнение, което аз много добре да може ще да мога... докажете. После, ако човекът се възмути. Да, абсолютно. И ако той реши, че аз съм му нарушил правата и каже, то полицай ме спря за нищо, аз нищо не бях направил, аз трябва да мога да обясня какви подозрения съм имал и за евентуално нещо, което се извършва, което е предизвикало някакъв интерес в мен към този човек. Това къде се случва? Пред кого изяснявате? Пред вашия шеф в полицията или... Не, това са дадени правни положения, които ни ги учим в академията. Но къде става спора между вас и гражданина, който е недоволен? Ако той, да речем, напише оплакване срещу мен, аз първото нещо, което ще стъпа на килимчето и ще отговарям пред моя началник. Какъв е бил резонът да контактувам този гражданин, който смята, че той не е направил нищо. Второ, ако нещата тръгнат до нарушаване на правата, аз ще отида в съда. И тогава трябва да се изясним защо полицая е контактувал този човек и по-добре да имам някакво добро обяснение, защото иначе отива до нарушаване на правата. Има ли някакви правила, когато проверявате някого? Какво може да проверявате? Какво може да говорите с този човек? Каква информация може да изисквате от него? Говорите за контакт с граждани или на стоп? Може и на улицата, може да е човека в колата или човек, който се движи. Няма значение. Или ако са различни правилата, кажете ги. Правилата са общо взето едни и същи. Ще започна, например, с спирането на кола, което е, предполагам, нещо, което интересува много хора. Полицай в Америка ви спира само отзад и само с кола. Това нещо, което виждаме тук... Да изкочи с палката? Не, това е много опасно за самия служител. Искам да подчертая абсолютно с две дебели черти. Моята сигурност е номер едно. Дали ще го хванем някой, който се търси, дали ще напишем нещо, дали ще разкрием престъпление, е винаги на второ място. На първо място се слага сигурността на полицая. Когато аз съм застрашен, моят живот е застрашен или моята сигурност, нищо друго няма значение. И тук вече има и тези правила. Моля? Да, и тия правила съществуват. Значи спира се само отзад? Само отзад и само с кола. Как светите? Или в сирена? Пускаме лампите, сирените и то отбива и не го спираме. По друг начин не може да спрете човек на пътя? Абсолютно не. Невъзможно. Просто не съществува друг начин. Оттам аз излизам до колата. В колата имам пълна екипировка, имам терминал, лаптоп, с който веднага аз проверявам номера, който съм спрял и ми излиза номера. Крадена ли е колата? Това е въпрос на 20 секунди. Тоест някаква информация за колата или за Аз вече знам с кой имам работа. За собственика. Тоест вие преди да почнете да разговаряте с него, проверявате кой е този човек и какъв е. Да. Така. И информацията ми се върши за около 20 секунди. След което аз излизам от колата и взимам всички мерки за безопасност. Плюс това, по радиото, като съм обявил къде е мястото на стопа, е прието правило при нас няколко коли, които са в региона, се насочат към мене. За евентуална помощ да ми окажат, защото ние не знаем
то човек дали има наркотици в системата, дали от нещо е нервиран, дали просто не обича полицията, дали има оръжие в него. Тоест, моята безопасност е номер едно. Оттам нататък всичко останало е второстепенно, защото ако аз съм на пътя застрелен или ударен, нито аз ще свърша работа, нито обществото ще има някаква полза от мен. А как проверявате документите? Ако той е разярен и нещо тръгне да се бие с вас или да насочи пистолет, ако е в някакво състояние по-особено на... Това е много лесно. Как? Ние приемаме винаги, че неизвестното ще се случи и затова взимаме всички мерки за безопасност. Така, да. Първо, ние всички имаме бронежилетки, трето ниво на защита. Отивам до колата, до колонката на колата, аз не отивам пред водача и го поставям в неудобно положение. За да говори с мен, той се обръща назад и ми говори така. През това време аз го гледам какво прави. Обикновено те се слагат ръцете на волана. Никой няма право да излиза от колата. Така ли? У нас аз изпитвам чувство, че не уважавам полицая, ако си седя кротко, докато той нещо проверява. И едва ли не трябва да станеш добър ден, господин полицай? През следващата ви екскурзия в Америка стойте се в колата, защото това се смята за опасно действие срещу полицай, който ви е спрял. Стойте се в колата и ръцете така си ги дръжте на волана. Не да шарате с колата, защото всичко може да има оръжие вътре, може да има абсолютно всичко. Разговорът протича много културно. Първото нещо, което му казвам, че той е на аудио-видео камера. Аз имам един малък микрофон, малко по-голямо това. И камерата се върти. Като това е правен... щата го е... Тоест вече е на запис вашия разговор? Той е на запис. Разговор е на запис и всичко е на видео. Това, което се случва. Имаме видео в колата. Има един правен момент, който щата го е приел като такъв, че гражданина след като получи шофьорска книжка, в момента на получаване, той се подписва за различни неща, за които се иска неговото съгласие. Че той ще бъде спиран, проверяван, записван. Той ще се предаде книжката, когато е хванат с процент алкохол, която той може да откаже всякакви проби. Автоматично той е в нарушение на този договор между него и щата и тя му се отнема. А как става пробата? Вие ли я правите или викате колеги или как или... Пробата става много лесно. При нас е най-важното също това, което ви казах, подозрението. Дали си има симптоми за червени очи, говори така затруднено, самият той е зачервен, миризма на алкохол и това е достатъчно. Вие трябва това обаче да го опишете, за да стане. А не, че просто си проверявате така дали ние този нямаме право да спрем автомобил без да има за какво. Няма стоп проверка на документи. Няма такова нещо. Трябва нещо да се е случило. Той дори да е минал на жълто, това е вече нещо се е случило. И аз тръгвам след него и ако той допусне някакви други нарушения, те се натрупват и всичко това се описва. Наши са доста малки актовете и бързо работим. Ами ако има сигнал, да речем, че този човек или вие подозирате, че носи наркотици, сега той няма да ви каже, вие ще го попитате, можете ли да отворите капатка на колата, можете ли да проверите? Да, ще го попитам. Ако аз, например, мирише на марихуана, някой го е пушил, на мен ще ми замирише. Така. Но аз не съм експерт в легалния аспект на разкриването на наркотици, но аз вече съмнението го имам, което ще го напиша. И ако аз поискам да отворя багажника, той може да ми откаже. Това се смята за неприкосновена собственост. Единственият начин, по който мога да го отворя този багажник, ако аз извикам куче, друг служител с обучено куче, което се завърта около колата отвън. И ако кучето индикира, вече ръкавите се свалят. Неговото съгласие... Но така профилактично, я да погледнем какво има в багажника. Не, това е абсолютно нарушение. Нарушение от страна на... Държа си на работа, искам да си я пазя. Да. Аз питам по принцип дали е, защото... Невъзможно е. Както се казва, може да е една профилактика на пътя. Я да погледнем, може да има нещо труп, оръжие, наркотици. Не. Правата на американските граждани са защитени от Конституцията и ние спазваме стриктно. При какви обстоятелства можете да стреляте? Всичко свързано с моята безопасност или с безопасността на обществото. Когато някой представлява... Това са различни законови положения, различни съдебни процеси, минали дела, които са прияти от съдебната система на Съединените щати. А винаги ли полицай е прав? Абсолютно не. Абсолютно не. Ние сме обучени да се отнасяме с огромно уважение към хората, но има една граница, която
ако се пресече, както ви казах, тогава ръкавици се свалят и всички средства са позволени, за да оцелее аз първо. Добре, но ако вие сте наложили глоба или нещо сте причинили на един гражданин, Да. и понеже казвахте, че не сте по двойки, сте сам, нали? Винаги сме сами. Добре, то отива и подава в съда оплакване, че полицая се е държал некоректно, безсмислено. Оплакванията идват при началника ми, а обжалването на тия актове отиват в съда. Обичайно кой печели? Имате ли представа, има ли статистика? Полицай или гражданите? Аз съм ходил, може Вие би... колко пъти сте ходили? Може би 500 пъти съм бил в съда. И? Колко дела сте загубили? Не съм загубил. Нито едно дело? Да, говорим за трафик, за пътни. Да. За пътни нямам загубено. Просто защото всичко е много точно документирано. Записано е аудио-видео. Един полицай никога няма, американски полицай, да се заложи кариерата и авторитета, да говори неверни неща за нещо толкова минимално като стоп. Какви подкупи ви предлагат, ако той е нарушил нещо мъничко, там да речем 10-20 км отгоре, колко е подкупа? Какво ви предлагат? Ще ви отговоря така, както на един мой много добър приятел преди 2-3 дни. Няма търсене, няма и предлагане. Как няма предлагане? Защо да не е луд човек да плаща такива глоби, ако може 20-50 долара да даде на полицая? Вижте, един полицай в Съединените щати, зависи от щата, работи на година. Финално вече. Работи на година между 50 и 100 хиляди долара. Зависи къде се намира. На година 50-100 хиляди долара? Между 50 и 100 хиляди долара. Зависи в кой щат е, в каква икономика е. Едва ли той ще жертва себе си, авторитета си, благополучието на семейството си за някакви подкупи? Аз специално не съм чувал. Но вие сериозно ли говоря? Как не сте чували? Не съм чувал, не съм виждал. Никога в Америка полицаите не вземат подкуп. Това възможно ли? Това даже ми звучи много невероятно, че ме питате няколко пъти. Няма такова нещо. Няма. Никога до сега. Добре, предлагано ли ви тогава? Хубаво, не сте вземали. На мен лично не ми е предлагано и не съм чувал на колеги да е предлагано, защото то е много просто. Веднага се взимат парите, описват се, щракват се към един съвсем нов факт, който вече не е пътно-транспортно нарушение, се получава престъпление и нещата отиват много надолу. От една глоба за 124 долара се отива на затвор, което е малко... Съвсем финален въпрос. Тежко ли да се живее в Америка от гледна точка на престъпността? Освен, че ви имате много права полицаите, знам пък и, че много хора са въоръжени там. Много хора са въоръжени и те си пазят статута да са въоръжени. Те не злоупотребяват с оръжието, което имат законно. За самозащита. Има много щати, в които има много животни. Например, аз съм бил 2 години заместник шериф в Уайоминг. Там е дива работа. И хората всички имат оръжие там. Пазят се от животни? Пазят се от животни там. Другаде хората се пазят от евентуални посегателства върху тях самите. В Америка не е изобщо тежко да се живее. Напротив, много е леко. Обаче с едно условие. Желязна дисциплина и самодисциплина. Това е много. Много интересно. Сега, след вашите седни Симеон Дянков, вие отдавна живеете, вече 20 години и повече извън България. Това е нашия вице-премиер. Тук сте само за няколко дни, искам да кажа на нашите зрители. Неговия път пък е обратно. Той е живял, може би, 15 или повече, или 20 години в Америка. И сега дойде тук. Изобщо пълно с американци това предаване. Много се радвам, че ми гостувахте и беше любопитно. Благодаря ви. Останете с нас и след рекламите ще разговаряме с вице-премиера Симеон Дянков.